Добър ден! До края на деня ни очаква слънчево и доста топло за сезона време. В източна България ще духа умерен вятър от запад, който при вечер ще отслабне и ще се ориентира от юг-югозапад. Максималните температури днес с пролетни стойности от 13 до 18 градуса. Очакваме и температурни рекорди на много места. В планините затоплянето днес продължава. Ще бъде предимно слънчево, но с умерен и силен северозападен вятър. Максималните температури в планинските ни курорти ще бъдат от 8 до 13 градуса. Утре вятърът от запад-северозапад отново ще се усили. Денят ще започне с слънчево време, но от югозапад ще започне заоблачаване. Дневните температури слабо ще се понижат и максималните ще са от 9 до 14 градуса. Минималните ще са от 2 до 7. В петък облачността ще се увеличи и на места в източна България и северозападните райони ще превали. Вятърът от изток-североизток ще се усили и с него ще започне да нахлува студен въздух, като дневните температури чувствително ще се понижат. В събота ще настъпи истинска зима. Ще е облачно с валежи в по-голямата част от страната, предимно от сняг. По Черноморието и в крайните южни райони валежите ще са от дъжд. Ще бъде ветровито и застудяването ще продължи. В неделя ще е студено, облачно и на много места ще продължи да превалява сняг. В понеделник вятърът ще се ориентира от изток-югоизток и температурите, особено в югоизточната половина от страната, ще се повишат. След временно спиране на валежите от югозапад отново ще завали и при вечер и вечерта валежите ще обхванат цялата страна. Такова време ни очаква. Останете с Нова телевизия в този празничен ден.